В четвъртък Европейската централна банка се събира за да реши в каква посока ще поеме политиката и по затягане на лихвените проценти, дали ще бъде на пауза или ще бъде качена отново с четвърт пункт. Темата сега коментираме с финансистът Борис Петров, който се присъединява към нас. Здравейте, господин Петров. Добро утро, здравейте. Господин Петров, все повече се говори, че най-вероятно ЕЦБ готви лихвена пауза. Вие какво смятате? Аз също споделям това виждане, защото още на пресконференцията през месец юли президентът Лагард обяви, че банката остава зависима от входящите данни. И от тази гледна точка тя така сигнализира едни промени, предстоящи в бъдещата политика, без, разбира се, да се ангажира с точен момент на начало на пауза в повишаването на лихвените проценти. Възможна ли е рецесия в еврозоната? Това е един изключително актуален въпрос, защото ние виждаме, че германската икономика в момента вече се намира в рецесия. Такива са показателите официалните за брутния вътрешен продукт през второто и първото тримесечие на тази година. И всъщност германската икономика, като най-голямата в еврозоната, е един от негативните фактори за текущото икономическо състояние. Разбира се, на този фон трябва да подчертаем, че доста по-добре се развиват икономиките на Франция, на Испания, които са вече следващите по големина. Така че за момента те компенсират този негативен принос на икономическия растеж, който идва от свиването на икономиката на Германия. Тъй като икономическите данни на Германия са много пресни отскоро, и то данните за производството, това какъв сигнал ще даде на Европейската централна банка? Това е един от сигналите, които разколебават бъдещите повишения на лихвените проценти, за това, защото потребителската активност в Германия, заедно, разбира се, с индустриалната, е един от приносите за свиването на икономиката. Така че притиснати от по-високите разходи за енергия в миналото, притиснати съответно от по-големите нужди от инвестиции на компаниите, ние виждаме, че така общата икономическа картинка в Германия се влошава. Затова обаче има, разбира се, и много важни структурни слабости в немската икономика, и те са свързани на първо място с зависимостта от внос на енергийни източници от Русия в миналото, и също така с голяма зависимост от експортни пазари като Китай. Както знаем, в Китай има едно изключително голямо забавяне на икономиката, което също така се отразява силно негативно на износа на инвестиционни стоки от Германия. В допълнение на всичко това имаме и структурни слабости в немската автомобилна индустрия, която, разбира се, е свързано с прехода към електрически автомобили. И оттам също имаме един изключително силно негативен принос към индустриалната активност на Германия. Какво ще е необходимо на страната, за да може тя да почне да излиза от рецесия и да възстанови икономическия си растеж? Ще бъдат необходими няколко структурни стъпки. На първо място Германия трябва да се преориентира в своите износни пазари. Трябва да реформира автомобилната индустрия, така че тя да отговори на съвременните тенденции в търсенето на електромобили. И, разбира се, да инвестира повече в развитието на устойчиви технологии, включително като реализира и плана за възстановяване и устойчивост, където знаем, че се мобилизират съществени по размери инвестиции в възобновяеми енергийни източници. Колко време би било необходимо това да се случи? На първо място зависи и от това как другите циклични фактори в икономиката ще се развият в следващите месеци. Разбира се, структурните мерки изискват по-дълъг период от време, за да бъдат реализирани, така че можем да говорим поне за хоризонт година, две, три.
Докато цикличните мерки, може би и така известни икономически стимули, които правителството може да реализира, биха могли да, така, да се реализират в хоризонта още следващата година. Така че ние не бива да бъдем и прекалени песимисти по отношение на развитието на германската икономика, защото германската икономика има доста съществено фискално пространство, с което може съответно да финансира такива фискални стимули, чисто циклично да събудят икономиката и да улеснят прехода към нейното преструктуриране. Да се върнем на решенията на централните банки, които предстоят, тъй като на Европейската централна банка е първото заседание. След това останалите централни банки предстоят те да обявят своите решения за политиката си. Ако ЕЦБ все пак реши този месец да не продължава да повишава лихвените проценти, колко време може да си позволи да остане на пауза? Сравнително дълъг период от време ще бъде тази пауза, затова защото виждаме, че инфлацията все още в средносрочен план не се ориентира към целта около 2% и под нея. Остава доста устойчиво по-висока. Съответно, претенциите за по-високо заплащане в Германия особено са доста изострени. Знаем, че Съюза на металиците изисква над 5% повишение на заплатите, така че всички тези процеси трябва да бъдат туширани, а това може да се случи само с по-високи лихвени проценти за по-дълго време. Така че аз очаквам дори ЕЦБ да не повиши лихвения си процент на предстоящото заседание, тази висока ставка в момента, която е достигнала, да се запази поне до средата на следващата година. Ако остане наистина на пауза, кои са другите инструменти, които може да ползва Централната банка, за да поддържа тази строга парична позиция? Аз бих подчертал един от много активно използваните инструменти за абсорбиране на излишната ликвидност в икономиката. Това е размера на средствата, пласирани по така нареченото депозитно улеснение. Те са над 3 трилиона в момента, което е много съществена част от баланса на Европейската централна банка и също така това е ликвидност, която банките са пласирали в ЕЦБ. Така че банката много успешно успява тази висока ликвидност да я абсорбира с този си инструмент. Също така банката може постепенно да започне и да ускори процеса на съкращаване на баланса си, т.е. продавайки портфейлите си от ценни книжа, като по този начин допълнително абсорбира ликвидност от пазара и така улесни процеса на намаление на балансовото си число. Кое пречи на ЕЦБ да достигне целта от 2% инфлация в еврозоната? За съжаление, в голямата си част вече факторите, които влияят на инфлацията, са движени по линията на предлагането. Един от тези фактори, разбира се, е цената на суровия петрол. Виждате, че той отново премина така психологическата граница от 90 долара за барел. Също така, линиите за доставки на някои критично важни суровини също могат да се окажат нарушени, включително, разбира се, и заради войната в Украина. Знаем, че Украина е един много голям износител на пшеница, на слънчоглед и така нататък. Всички тези стоки се влияят, цените на стоките се влияят от тези линии за доставки, така че това са другите причини, които влияят на високите цени на суровините. А какви са последиците, които паричните политики на централните банки оказаха върху търсенето и търговията на петрол? Аз не бих направил връзка директно с ликвидността на пазара и цената на петрол. По-скоро бих казал, че повишените лихвени проценти съответно потискат търсенето. Виждаме, че потребителското търсене е потиснато в всички индустриални държави. Така че на практика това е начина за потискане и търсенето на съответно на суров петрол или по-скоро на неговите деривати, които широко се използват като енергиен източник от домакинствата и от индустрията, разбира се. Застрашена ли е еврозоната от стагфлация? Някои икономики от еврозоната са застрашени, както казах.
структурни проблеми с ниския икономически растеж. Германия е една от тези икономики, но пък някои от южните икономики виждаме, че се справят много по-добре, отколкото се очакваше. Мога да посоча, например, икономиката на Испания, Италия дори, Франция. Така че в известна степен така доброто представяне на тези икономики компенсира лошото представяне на Германия. И, както казах, смекчава доста така перспективите за евентуална стагфлация в еврозоната. Да погледнем и към заседанието на ФЕД, което също предстои. Каква парична политика очаквате от страна на Федералният резерв? Ами аз също така споделям виждането, че Федералният резерв е много близо до точката на пауза, защото лихвените проценти всъщност достигнаха едни исторически най-високите си равнища. Да, възможно е може би още една стъпка на повишение от Федералния резерв, но също така очаквам запазване на лихвен процент от Федералния резерв поне до средата на следващата година, в случай, че настъпи такава пауза, за да се реализира пълния потенциал на вече предприятите покачвания на лихвения процент по отношение на неговата трансмисия върху останалите променливи, влияещи на икономическото представяне на САЩ. Каква е вашата оценка за това дали остава рискът за рецесия от САЩ? А в САЩ, според мен, рискът от рецесия е много по-смекчен в сравнение с еврозоната. Виждате, че технологичният сектор, който е водещ така, за икономическото развитие на САЩ, се представя много добре. Също така в Съединените щати беше реализиран един законодателен акт, с който се стимулират инвестициите, включително и в високотехнологични производства на чипове и преместването им от Азия в Съединените щати, което допълнително ще стимулира инвестициите. И по този начин аз считам, че доста успешно се противопоставя федералното правителство на всякакви тенденции и опасности от евентуална рецесия. Много благодаря за вашият коментар. Благодаря, желая приятен ден на вас и вашите зрители. Благодарим ви, финансистът Борис Петров, с коментар за предстоящото заседание на Европейската централна банка.